Здравейте хора, вие сте на моя канал, аз съм Минан и днес, както ви обещах, ще правя клипове на Roblox Brookhaven. Просто, нали ви показах шорт клипа, просто нямам повече идеи за какво и вече си помислих дали да ви показвам нали, някакви тайни места в Roblox Brookhaven. Ето това е новия апдейт. Ето го. Happy New Year 2024. Сега влизаме и почвам и ще ви покажа няколко тайни места. Сега, първото място е в полицията. Идвате в полицията, нали? Качвате се под тази стълба и тук сте, нали, тук може да си вземете хеликоптер, например, и нали, както сте на покрива на полицията, идвате тук, слизате и ето ви тайно място. Тук просто може да играете, ако играете крън с ваши приятели, може да се криете. Добре, и нека да преминаваме. Има още едно тайно място в полицията. Там е малко тъмно, заради това ще ми трябва фенер. Така, идваме тук. Чакайте, че не мога да скача, ще се кача от другата киля. Тук е трудно малко. Не, че е трудно, но просто не мога от една киля. Ето. Тук това е вентилационната шахта на полицията. Добре. И тук може да го използвате, но идвате тук. Нали, влизате. Тук ли беше? Да. Айде де. Ето тук не е трябва да е. Ето, това е тайно място. Тук може, например, да се криете, както казах. Но, така, първо ставате малки. Не, ето, буквално, не е нужно да ставате малки. Да, май ще не трябва, но да, ставате на максималното. Ставате на максималното. Идвате тук, има карта. Значи, сега хора, от тук минаваме и от тук си излизаме. Отивам да ви покажа това място с картата. Сега ще ви покажа. Само да го намеря. Хора, ако искате още такива видеа на Roblox, пишете в коментарите. И да... Пишете в коментарите дали ви харесват, дали искате още да продължавам с тези видеа. Така, тук, така, не така.
реших. Нека няма да вземем гол в количката. Нека да стана голям. Даже помнях. Съжалявам. Но ето го това място. Значи картата ще ви трябва ето за тук. Значи влизате и тук си има и тук може да се крите и да се направите база. Не е кой знае колко е яко, но просто реших да го включа в това видео. Нека да се започваме към другото тайно място. Тоест, той е в къща. Сега ще ви покажа къде е. А не, тук в яхтата. Обърках се, хора. Значи, нали както идвате тук в яхтата, и тъй сме тук, после ще ви покажа в къщата. И тъй сме тук, да. Така хора, как влезете? Тук не е тази място и това тук е кухнята. Така. Идвате, нали, слизате тук отдолу по стълбите. Идвате тук по стълбите. Нали, влизате в банята и, нали, и сте тук. И ето ви тайно място. Буквално, ето вижте, пак ще ви повторя мястото. Влизате в яхтата. И слизате тук в спалнята. Идвате в банята. И тук в душ кабината, до стъклото на душ кабината. И ето ви тайно място. Тук има оръжия, експлозив, ето. Има килчета, които за жалост не могат да се вземат и пари. Така, и тук може да закрите, и за база може да го ползвате. Така. Така, нека да се започваме към това, към къщите. И ето тази къща, тази къща я вземате. Изчаквам да се построи. Влизаме. Ще заключа, защото никой да не безпокои. Така, влизате в къщата. Идвате в кухнята, качвате се тук горе, ето тук горе на хладилника и ето ви тайно място. И тук. Тук има, не знам, ще има шоколади, но няма значение. Така, следващото място е в тази къща. Ето, влизате тук в... може и от тук да влезете, но... Ето, идвате тук и... Ето тук. Ето тук падате, има сейф и ето, и това е тайно място. Така, хора,
време и да ви покажа последното място за този епизод. Следващото място е в болницата. Така. Има два входа. Първият е като влезете от тук. Нали, както си в болницата, ето тук има една дупка. Няма да е толкова лесно, нали, да се качим от тук и така, че аз няма да се занимавам с това. Ще ви покажа и от втория вход, откъдето може да влезете за това тайно място. И ето го следващото място. Тук може да видите, че се правят експеримент. Това е тайното помещение на болницата. Ето на Agency. Тук има тайно място. Тук може да го използвате. Тук има пистолет, който може да се вземе. И тук има плакат пак на Agency. И тук по-кръва пак може да го използвате за тази място. И така, хора, това ще е за първи епизод. Ако искате да продължа с още такива тайни места, абонирайте се за канала, за да не ми изпускате новите видеа. Преснете лайк бутона и нека да съберем поне 10 лайка на този клип. И хора, това бях аз и Нан и ще се видим чак в следващото видео. Чао!